Кралския дворец в Мадрид. Този грандиозен дворец е най-големият функциониращ до ден днешен и най-големият по площ в Европа. Наречен е испанската версия на Версай. Кралският дворец в Мадрид е предназначен да впечатлява със своите 135 000 квадратни метра площ и 3448 стаи, за разлика от Версай. Дворецът в Мадрид все още е официална резиденция на краля на Испания и продължава да се използва за официални държавни събития. Почти 2 милиона посетители идват всяка година, за да се докоснат до произведения на изкуството и съкровища уникални за света. Кралският дворец на Мадрид е построен по поръчка на Филип V през 18 век. Той впечатлява с величествената неокласическа фасада, изработена изцяло от гранит и бял камък. Най-забележителният аспект на интериора е внушителното стълбище от 70 стъпала във входния коридор, проектирано от Сабатини. Стаите на целия дворец са украсени с шедьоври на изкуството, картини на Веласкес, Гоя, Рубенс, Ел Греко и Караваджо, както и изящни фламандски и френски гобелени, квинтет Страдивариус. За тези, които все още не са се докоснали до този шедьовър на изкуството, им пожелавам да го направят. Ще останат очаровани и няма да съжаляват за това, което ще видят.